Добро утро! Днес като разбира се ранобудник, който днес не се успал, започвам с анализа рано сутринта. Отново първо съм на доларовия индекс, защото той много ме интересува, много пряко ме интересува какво ще направи спрямо евро-долар. И виждаме, че все пак цената се е засилила надолу. Както и очаквахме, реагира на този Fair Value Gap на дневна графика и сега започва да слиза надолу, като първото ниво на ликвидност ми е това тук, второто е това седмично ниво и оттам насетне искам да видя цената да влиза да вземе тази ликвидност, да влезне в месечния Fair Value Gap. Тези двете червени линии са месечен Fair Value Gap и от тук отдолу отново имаме още една ликвидност. Но това едва ли да стане за ден или два, но все пак очакванията са ми за падане на доларови индекси, т.е. вдигане при евро-долар, за което говоря няколко седмици. То вижте сега вчера какво направи цената. Падна надолу. Сега ще слезем на по-малките графики, но реално първият таргет си го стигнал. Като цяло, още от началото на седмица ви казвах, че искам да видя това ниво тук, цената да го вземе. И когато минем на 4 часова графика, ако вчера някой ми е гледал анализа, предполагам, помните, че ви казах, че пуснах едно Фибоначи и наблюдавах тези зони, защото тези зони са в дискаунт. Имаше страхотна сделка тук, разбира се, по закона на Мърфи. Аз се изпуснах, защото беше станал в 5:30 следобед вече. Не бях тогава на компютъра. Имах преди това сделки и просто нямаше смисъл да съда повече. Но вижте като цяло какво направи. Цената тук имаше акумулация. При това възходящо движение след акумулация, в принцип, в много редки случаи може да видим падане. Първо трябва да видим събиране на ликвидност отгоре и тогава да започне падането. И още в началото, след като събра тази ликвидност, аз тук започнах да наблюдавам за продажби, но искам да погледнете, виждате ли някъде тук да имам хубав Fair Value Gap? Не. Тук след това цената се опитва да обърне надолу, но пак няма силата. И реално аз какво търся? Търся Fair Value Gap и търся на една минута след това потвърждение. И вижте тук какво има. Само Low Resistance Liquidity. Абсолютно нищо друго. Като първи профит аз търсех това ниво тук. Като първи профит аз търсех това ниво тук, New York Open Price и оттам насетне този 4 часов Fair Value Gap и Balance Price Range, за който говорех вчера сутринта, че искам да видя, аз контратренда реално на по-големите графики, но аз търгувах на по-малките графики. Но наблюдавах тези зони. Аз исках цената да влезне в тази зона тук, защото тя беше важна за мен, защото е под еквилибриума. Какво ще очаквам за днес? Иска ми се да видя това ниво тук да бъде взето. Тук сега имаме нов баланс Price Range. И е Main of Order Book. Вчера говорихме за този Order Book на 4 часова графика и вижте просто цената влезнава в него, реагира на баланс Price Range и ако погледнем на 15 минутна графика, то вижте просто къде сме имали страхотен вход. Изпуснах го, беше в 5:30, вече в 5:15, 5:30 аз бях приключил с деня и реално след като имаш 2-3 хубави сделки, няма какво повече да искаш от пазара. Но сега като цяло искам да видя седмичното ниво да бъде взето. Най-вероятно ще видим още една консолидация тук някъде. И след тази консолидация ще ми се иска да видя взимане на тази ликвидност отдолу и оттам ще тръгна нагоре, ще наблюдаваме пазара, ще видим какво ще се случи. Но тук имаме Order Block, имаме Balance Price Range и ако пуснем едно ново Fibonacci по премиум и дискаунт зоните, първо трябва да видим къде ще започне нашата корекция и след като видим, че започва корекция, ние тогава ще сложим вече
поне аз така правя, да сега вие не знам. Тогава ще сложа моето Fibonacci и ще гледам какво имам в дискаунт зоната, защото когато купувам, аз искам цената да видя как първо влиза в дискаунт. Има моменти, когато цената не влиза в дискаунт, а просто продължава. Но когато искам повече потвърждения и искам по-голям шанс за успеваемост, аз ще наблюдавам дискаунт зоните. Нека да минем при златото. На дневна графика цената реагира добре на този баланс прайс рейндж и на ордер блока и сега ще наблюдавам за това ниво на ликвидност тук. Не знам дали помните вчера и с анализа, когато говорихме, как ви казвах за тази ликвидност тук, която искам да видя първо да бъде взета и тогава цената да обърне своето движение надолу. И в случая, вижте тук какво имахме. Имахме ордер блок. Реално с този ордер блок, защо примерно на един час не си слагам чакащата поръчка тук и не сложа стопа над swing point, защото последното low resistance equity ми беше ето тук. И да, очаквах, че ще има падане, но все пак тези нива тук сега в момента са зони на ликвидност, този swing point и аз не съм гадател, не мога да предположа дали няма първо да се събере тази ликвидност и тогава да тръгне. Затова аз търся сделката си на по-малката графика. Ако търгувам на един час, аз ще искам да имам повече потвърждения. Но след като влезна цената в ордер блока на един час, то вижте ние къде сме. Ние сме над New York Open Price. И какво почвам да правя аз тогава? Започвам да си търся моите критерии за продажби. И в случая, то вижте, тук вече имаме Fair Value Gap на 5 минути. Аз какво направих? Аз слезнах на една минута, търсих CSMT и като таргет по принцип мога да търсите и това ниво тук. Но когато търся това ниво тук, моят стоп трябва да бъде по-голям и трябва да бъде тук отгоре. Аз търгувам на една минута много, така че моят стоп беше агресивен и търсех тези ликвидности тук отдолу. Но в същото време тук какво ми беше направила цената? Беше направила displacement. И вижте как тази ликвидност тук още не беше взета. Така че от тук като цяло, като нищо, може цената да се върне преди новините и да вземе тази ликвидност тук отгоре. Затова на една минута, когато търгуваш, реално сделката не е лоша. С два профита ми беше един профит на това дъно, един профит на средата на Fair Value Gap. Но просто виждате, тя беше за минути, за нещо от сорта на 15 минути. Другото, което исках да ви покажа, е след като минаха новините индекса на потребителските цени, то вижте, тази зона тук, оранжевата, това е баланс прайс рейндж на дневна графика, за който ви казах още сутринта, че искам да видя, че цената го взима днес, т.е. вчера. И тук имахме това Fair Value Gap на едночасова графика. Тук вече виждах, че се образува SMT с среброто. И когато минем на 5 минутна графика, след новините, много хора ще чакат тук да имат обръщане, да кажат, че имат Market Structure Shift. Повярвайте ми, това беше нещо, може би, което най-трудно възприех наистина, защото аз бях свикнал като начинаещ трейдър, аз търгувах фигури, търгувах тренд линии и търсех пробив на структура и Market Structure Shift, но ако се върнете назад на елементарното, което може да направите, да се върнете назад, да погледнете хубаво на големите зони, какво прави цената и да видите, че Market Structure Shift, да, някой път го прави хубаво, но реално на мен Market Structure Shift не ми е критерий за да влезна в сделка. И каква беше моята логика? Нека първо да погледнем. Ще ми напишете в коментар, ако мислите, че това е излишно да обяснявам защо съм имал сделки и дали да не правя само анализ, но си мисля, че пък има хора, които искат да учат, това ще бъде полезно за тях. Нека да погледнем първо дневна графика. Тази делената линия, това ни е ордер блок. На едночасова графика с излизането на новините, какво направи цената? Падна до тези двата Fair Value Gap, но вижте как реагира на тях и погледнете дори на 5 минутна графика какво направи цената. Тя реагира на втория Fair Value Gap
но на едночасова графика тя не успя да затвори дори в този. Тоест това беше силно ниво на реакция. И тази зелена линия, това е ордер блока ми на дневна графика. И в този случай, след като имам вече образувало се SMT, аз какво търся? Аз търся зони на дисплейсмент. И вижте къде е моята първа зона на дисплейсмент. Баланс прайс рейндж. Така че дали това е било просто на хазарт. Другото, което имаме, вижте сега това ниво тук. Тук реално ние имаме акумулация. Манипулация, извинявам се. Акумулация. Още не знам какво говоря и не съм свикнал още много да говоря пред камера, но тук имаме акумулация. Следващото нещо, което се случи, това беше манипулацията. И в Telegram групата също качих, след като влезнах в сделка. Принцип не обичам да давам сигнали, не давам сигнали за търговия, не искам да нося отговорност за печалбите или за загубите на някой друг. Защото, примерно, аз мога да влезна в сделка тук, човек да ви 10 минути по-късно, а вие виждате тук за 10 минути реално цената е излезнала, но човек става емоционален, вижда 10 минути по-късно моят сигнал, той влиза и реално аз вече съм излезнал от сделка, той тогава влиза в продажби и тук примерно ще има 100. Но като цяло, след като влезнах в покупки, аз обясних смисъл, качих снимки в моята група, какво ми се иска да видя, защото тук имаме страшно много low resistance liquidity и точно това става акумулация, манипулация и оттам наслед не следва дистрибуцията. Това е много хубав модел и в същото време другото, което искам да ви направя впечатление, вижте къде ми е New York Open Price. Нещо, с което страшно много се съобразявам, за това и в курс съм си отделил цяла лекция за него, защото след нея всичко, което търся, аз се съобразявам с New York Open Price. Тоест, аз какво правих? Аз купувах под New York Open Price. Тук какво правих? Продавах над New York Open Price. Сега това, което ми се иска да видя при златото е като цяло покупките. Тук имах 50% от печалбата прибрана на този swing point, защото тук имаше и fair value gap, който не е докоснат. Тук прибрах почти цялата сделка, останаха ми едни 10%, за да се чувствам аз като големите мъже, като големите инвеститори, да си оставя на по-дългосрочно. Все пак, като имам възможността да нямам слаб и да го нямам този разход, защо не да не си оставя 10%. Реално тези 10%, ако стигнат до дневното ниво, което ми се иска да видя, те ще ми направят близо печалба, колкото тази печалба тук. Така че сега като нямам слаб, не ми пречи да държа тази позиция. Но какво ми се иска да видя? В случая аз наблюдавам модел за покупки. Това дъно тук вече е валидирано като long term low. И цената започва да ни образува short term low. Се виждат само на тази графика. Реално цената след това направи ордер блок и ако искаме да влезем на едночасова графика, то нашия вход къде трябва ще бъде. След затварянето на тази свеж или вече цената не се връща до това ниво и чак ето тук горе. Тоест, ние ще да пропуснем много хубаво движение, ако търсех, примерно, ще да пропусна много хубаво движение, ако търсех сделката на едночасова графика. Сега това, което искам да видя днес или утре, е може би някаква нова акумулация. Там ще започна да наблюдавам цената да пада, защото в по-големия процент от случаите цената, така работи алгоритъма, създава някаква акумулация, започва да пада да направи манипулация и оттам насетне вече идва следващата дистрибуция, която като цяло аз очаквам това ниво тук да бъде взето. Но това, което искам да видя на дневна графика е, искам да видя цената, че прави дисплейсмент на 4 часа. Нека да погледнем на 4 часа, къде имаме хубава зона.
Реално тук имаме Fair Value Gap. След новините, след като затвори с тази свеж, тя и валидира Order Block на 4-часова графика. Признавам си, вече не го бех гледал в смисъл не се съобразях с този Fair Value Gap, с този Order Block на 4-часова графика. Имах и достатъчно други критерии, които ми потвърждаваха, че цената ще се дига нагоре. Но следващото ниво на ликвидност, което виждам и на 4-часовата графика е това тук. Много хубаво ще е да видим някаква корекция, за да може да се търсят нови входове по сделка. Дали няма да продам на 15 минути, ще продавам от 15 минути на 1 минута, когато видя, че цената започва да обръща своето движение, защото много редки случаи като цяло цената направо тръгва. Не, че са много редки случаите, но има случаи, когато цената просто се изстрелва нагоре, има моменти, когато прави корекции. Лично не ги обичам моменти, когато цената направо се изстрелва нагоре, защото изпускаме страхотни движения. Друго е, като си има някаква корекция, като събере цената ликвидност и ние се включим в това движение, нали така? Но като цяло, примерно сега това ниво тук е ликвидност вече, т.е. днес какво ще правя? Искам да видя как цената ще започне да прави някаква корекция, ще пусна едно Fibonacci да гледам къде имам премиум и дискаунт зони и ще започна да търся зони и събиране на ликвидност. Какво имам предвид с това? Да кажем, че цената започва да прави тук корекция, аз ще гледам, сега не е почнала, но просто искам да го дам като пример, ще започна да гледам, ако тук започна корекция, ще започна да гледам тук какви зони имам, ще гледам и тази ликвидност и ще искам да видя цената как събира някаква ликвидност и тогава тръгва нагоре. Когато таргетирам тази ликвидност, аз почна правя, ще започна да слизам на 15 и на 5 минути да търся моят displacement, моите fair value gap-ове. И оттам ще търся продажби, оттам ще слеза на 1 минута, ще си търся вече своите потвърждения и оттам ще търся продажби и ще гоня таргети. Тези нива на ликвидност. Да, казвам по принцип какво правя, защото реално сега ще виждаме, че цената си върви нагоре. Се е засилила доста хубаво нагоре. Така че не мога да кажа кога ще почне корекцията, просто по какъв начин търгувам, когато хвана някаква корекция. Дали контра големия тренд? Да, някои хора ще кажат, че го контрим по този начин, но все пак нека не забравяме, че на 15 минути на 1 минута това става направо едно голямо нисходящо движение. Корекцията, която примерно на 1 час или на 4 часа. Но когато гледаме на 1 час, аз съм настроен повече за покупки, искам да видя този модел да се изпълни. Никога няма нищо 100% сигурно, ще я наблюдавам и на дневна графика цената и ще преценя и кога да започна да местя стопове нагоре. Сега стопа единствено ми е на 0. За мен е рано да го местя този стоп, защото цената може да прави по-дълбока корекция. Искам да видя потенциален интермедиат term high и тогава вече ще кача стопа под него. Това са нещата, които наблюдавам. За хората, които са в Telegram, искам да им кажа, не се притеснявайте, пишете, опитвам се да създам някаква стойност на тази група, но все пак съм нов в тези работи, така че ще се радвам някой като има въпроси, с каквото мога да помагам или ако някой може да каже как мога да направя по-полезна групата, просто да пише и ще обещавам и ще дам всичко от себе си. Ако мога да помогна на някой с нещо, с радост ще го направя. Чао и успешен ден от мене!